Къде е той? Къде е Мелиодос? Сър Кинг, какво ви има? Моля ви, успокойте се. Нямам причина да съм спокоен. Кинг, я по-спокойно, спука ми тъпънчетата. За какво с ким ти малката фея пък сега? Бан, ти ще ме разбереш! Помниш ли демона, който унищожи гората на феите? Онзи, който погуби Елейн? Замълчи! Трябва да имаш доста основателна причина, за да не напомнеш за това. За какво говори Кинг? Знаете ли сър Хоук? Преди 20 години стана нещастие в гората на феята, откъдето е Кинг родом. Огромен демон нападнал и унищожил царството. И убил Елейн, неговият пазител. По същото време се случило и Бан да бъде там. Елейн умряла в ръцете му, а тя значила много за него. След което той се сражавал с демона. В крайна сметка победил, но загубата, която понесъл, му струвала скъпо. Тръпки ме побиват само като се замисля какво е преживял. Но тогава, сър Кинг, защо се държите толкова враждебно? Защото и капитан Мелиодос се замесва в това. Банта, той е демон! Кинг, какви са тези врели на кипели? Нима не сте приятели с капитана? Чакай малко, демон? Как така демон? Кинг е прав. Бан, и ти ли започна с глупостите? Не ми казвай, че... Капитанът няма нищо общо със случилото се с Елин. Той не би направил подобно нещо. Но въпреки това той си остава потенциално опасен. Кой знае още какви глупости е свършил зад гърба ни? И какво от това? Какво от това? Как така? Какво от това? Банта, той е демон! Как може да му нямаш доверие? А ти как можеш да му имаш? Разбирам гнева ти. Повярвай ми, и на мен ми се е искало да го убия. Но нима сегашните му действия не доказват друго? Отвори очите си. Нима не беше той този, който ни даде нов смисъл на съществуване, когато бяхме най-отчаяни? На нас! Отрепките! Отхвърлените от обществото! Грешниците! Какъв е бил в миналото, не ме вълнува! Впечатляващо! Какъв спектакъл! Просълзихте ме с тази реч. Напомня ми за времето, когато и аз имах същото предклонение пред Мелиодос. Но това сте вие. Тогава... Диан! Къде е Диан? Ако сте изторили нещо, кълна се, няма да ви простя. Партньорката ти. Не бих се тревожил за нея. Тя няма да ми се пречка. Кинг, а ти откъде познаваш тези двамата? За бойния фестивал ли са дошли? Не, Банко, пако такъв. Това са демоните, които ми казаха за Мелиодос. Твърди, че съм му братя. А, тъй ли? Ама ти сериозно ли? Нямат никаква прилика. Май ще си почакаме. Отвратително отношение! Ти къде се намираш? Засрами се! Говориш, че проси. Замълчи да не станеш на слонина. Впрочем, донеси ми една бира. Нека минем по същество. Къде е милото ни братче? Виж какво, не ми пука кои сте, но капитанът е само мой. Ако толкова го искате, ще трябва да минете през мен. Но да знаете, че трудно си давам своето. Мелиодос! Къде си? Знам, че си усетил присъствието ни. Кинг! Бан! Незабавно излезете Елизабет и Холко тук! Сега! Не, Мелиодос, ама не можем да ви оставим! Ще се бием редом с вас! Всичко ще е наред, Елизабет! Сега върви! Ние ще се оправим! Сър Мелиодос, откакто се реших да намеря и да събера 7-те смъртни гряха, дадах своя обет. Сега съм част от вас и никога няма да ви напусна. Разбирам. Благодаря ти, Елизабет. Човешките ви ценности ме отекчават. Естароса, не се меси. Мелиодос е само мой. Както кажеш. Остави ги на мен, капитане.
слаб след времето прекарано с хората, Мелиодас. Не! Вече не съм онова дете, което ти се възхищаваше на бруталността и безскрупулността. Трябва да ви благодаря. Не бих позволил на Зелдрис да те довърши. Той е просто едно гневно хлапе. Не се чувства истински загрижен, като мен. Мелиодас. Няма да ти позволя. Мелиодас. Знаете ли, че демоните имат по 7 сърца? И трябва да унищожиш всяко едно последователно, за да убиеш един демон. Остави капитана ми, намира! Може и да съм само пресено, знам как да раздавам персони. Специална атака! Търкаща се шумка! Давайте го, намира! Какво толкова ви е направил, Мелиода сама? Убийте мен вместо него, ако това ще засити жаждата ви. Ти, жено, изглеждаш ми позната. Всъщност, не. Най-вероятно съм се припознал. Та ти си просто човек. Не желая да нямам жени. Така че, би ли се отмести? Отказвам! Мелиода само ме защитава безброй пъти. Няма да го оставя, когато има най-голяма нужда от мен. Моля? Казваш, че сте братя, нали? Тогава защо ви е толкова трудно да си простите? Не е нужно да се биете. Човек като теб не би разбрал дълбините на братската ни любов. Мъката, която ни причини, която ни изложи на цялата опасност. Наивна си. Ние демоните не чувстваме като вас. Мелиодас, съзнаваше последствията от действието си. Следвахте, възхищавахте се в дните на отминалата ни слава, когато предвождаше 10 най-свирепи демони от народа ни. Феи, великани, богини. Всички се страхуваха от името ти. Съжалявам, но не мога да ти простя. Сега, братко, голема ми. Но ще сложа край на това. С Богоновие ви, братко. Ще ми липсваш. Искаш ли си аз да побия? Твоите методи нямат гаранция. А и беше важно за мен. Тръгваме. Отново ще властвам. Ще ги разпасвам! Не, баб. Не сега. Не по сега времето. Съм безполезен. Не може да си мъртъв. Кажи ми, че не си. Моля те. Кажи ми. Ще се върнеш, нали? Добре дошъл, Вада, Мелиодас. Отдавна не сме се виждали. Няма ли да поздравиш баща си? Не смятам да се настоявам.
Разбира се, благодарение на проклятието, с което те омагьосах, скоро ще се завърнеш при живите, но с това ще отнема и част от човечността ти и ще бъда една стъпка по-близо до завръщането си. Радвам се и за теб. За нула време ще възвърнеш безчувствието си и амбициите си да владееш. Няма да се дам толкова лесно. Да. Онова девойче Елизабет, потомка на богините, смяташ, че тя ще бъде котвата ти? Ще видим и тази работа. Демонът си остава демон. Запомни това.